Кой е по-добър? Нож от голяма верига магазини или професионален японски нож Chef's Blade? В смисъл има някаква форма, ама не толкова удобен. Той като го фана и направо... Ехе... Направи разрез. В смисъл... Ясна работата. Трябва лекичко да натисна. Остър е, обаче остротата не винаги стига. Буквално никакъв натиск. Даже с два пръста ще го фана. В смисъл, то си личи, то няма нужда от коментари даже. Все едно свира на цигулка. Нека да пробваме с бисквитка. Ми чупи бисквитата. Това е. Ако искате и вие такъв нож, сайта е Chef's Blade.